Благодаря на хората от Стара Загора за подкрепата, на премиера Бойко Борисов, на Цветан Цветанов, на ръководството и членовете на партията за гласуваното доверие, което ще отстоявам с работата си, каза Живко Тодоров след преизбирането му в изпълнителната комисия на ГЕРБ. На събитието присъстваха 1200 делегати от цялата страна, 53 от тях от Старозагорска област. На форума бяха заместник-председателя на парламента Емил Христов, народните представители Борис Кърчев, Радостин Танев и Имануил Манев, кметовете на Стара Загора, Казанлък, Мъглиш, Раднево и Гурково, Живко Тодоров, Галина Стоянова, господин Господинов, Тейно Тенев и Иван Иванов, областният координатор на ГЕРБ Пламен Йорданов, делегати, избрани от местните общински структури на партията. По време на конгреса с единодушие бяха преизбрани председателят на ГЕРБ Бойко Борисов и заместник-председателите Цветан Цветанов, Йорданка Фандъкова и Димитър Николов. Промени има в контролната комисия на партията, чийто председател става Димитър Главчев. На партийния форум бе приета и политическа декларация, с която още веднъж бе отхвърлена спекулацията, че ГЕРБ може да управлява с БСП.